разбираш ли? Добре, защо да не си оценяваш сам труда? Не, не, в Африка, защо, в Африка има защо племена. Защо ти е въобще да си оценяваш труда? Когато работиш в такова големия общество... Големия проблем е с оценката на труда. Когато работиш в общество, има всички тук заедно се хващате да определя работа, да я свършите, да отиде вънка и да ви се върне на... Значи, как ще, ще вършите работа вътре, какво се оценяват, има ли значение? Когато се хващате за конкретна работа, значи, цялостно, като общество, да. Обаче, когато ти си копаш градинката и прецениш, че правилно твой домат, значи, усилията и... Не говоря въобще да си копаш сам градинката. Не, говорим за това. Идеята е заедно да оцеляваш. Цял град ти говоря, където всички бачкат, всеки си бачка своето, но никой не получава заплата. Когато ти трябва нещо, просто отиваш си го взимаш. Искаш кола, цял парк с коли, стои колко коли. Ако искаш ти даме шофьор, вървиш, свършиш си работа, ще си оставиш колата. За кота е кола, като имаш 100 коли. Разбираш ли? И тогава не мислиш за пари. И тогава се появява новия тип човек, в който липсва понятието пари в главата му. Липсва това да оценяваш кой има кой. Няма завист, защото всички имат телевизори, всички имат компютри, всички имат къщи, живеят при еднакви условия. И ето го, това нещо, разбираш ли? Ами, мрачно, значи, ако искаш да мислиш по друг начин, ето ти променяш битието, променяш съзнанието. Мога ли да ви кажа една анекдота за едно племе? Това да е племе в Африка. После да можеш да надграждаш, който иска да се... Който иска може да се грабне чоколата, да отиде в големия свят. Мило, има едно племе в Африка, където много интересно е, там икономическата система е супер интересна, защото тя е свързана с религията. Точно това исках и вас да ви обясна, че икономиката има абсолютно нещо общо с субективността, т.е. с етиката. А етиката откъде взимаш, ако не от някакви абстрактни метафизични ценности, които аз ги наричам Бог, той е природа, другия, да я знам как ги нарича. Сега, така, да дойде на точката. В това африканско общество етиката е следната. Дявола го наричат егоизъм, което там вече сега думата забравих, нали? Но имаше там терминология там. Защото оценяваш себе си. Така. А, така, оценяваш се един вид, да, така. И там, знаеш ли какво? Там отиваш при шамана и той един вид ти прави някаква магия да се махне тоя дявол от тебе. Разбираш, иначе там няма такова нещо. Там ценностната система е ти да даваш от себе си, разбираш ли? И всеки, ако дава от себе си, и то там ето, свръхпроизводство, дето ти викаш. Обаче от любов, от да махнеш егоизма от себе си. Точно, нали? Това беше идеята на солидарния център по принцип, със сърцата, окупирай с любов, то дори така искахме да го кръстим. Нали? Това беше идеята. Това беше антисистемно. Защото в системата, ценностната система беше материализъм. Значи, работиш за цифри, за единици нули на някои банкови сметки, дето въобще не ги има. Това беше етиката в сегашния капитализъм. И не е точно така, както ти го викаш, сърмички и това, но дете един вид подиграваш на любовта. Защото, ако само мислиш за сърмите, еми, то тогава къде е етиката? Аз не значи, аз съм уверен, отново ми казваш, защото един човек, ако има земя, ако е работил, той е свързан с нея, знае какво ще изкара, какво ще има за онези, ето са, идват, нали? Да работят за него. Всичко това, дето, значи човек, ако е абстрактен, ако мисли за числа, нали, за цифри, за най-различни истории, си е свързан с тях. Сега има едни организации НТО, научно-техническа някаква организация, дето искат всичко да го компютеризират с техника с най-различни идеи, аз съм абсолютно извън това. Значи, това са смисъл, че деца, де ги казвате, свързане с материалния свят, с абсолютно изкуствени, нали, като... Е, да, няма, разбираш, ако всичко върнеш така, на рамките на селото и лопата... Ние и аз съм свързан с онази идея, с която работили и преди това тук, нашите земи, свързани с... Аз се връщам към това, че живееш в обективен, в реален свят. Значи, реалният свят се развива. Ти не мога да се върнеш толкова и назад. Аз живея в реалния свят. Но това е деградация на мира, стига. Чакай малко. Ти сам си го признавал. Чакай малко. Йозеф току-що ти казва най-важното нещо. И онази картинката, която ти
трябва да говориш, не знам защо си обърнал с главата надолу. Значи, идеята е следната. За да можеш това, което той говори за извън систем. Слушай, не ме интересува масло, даже го зачерпвам. Защото масло е също пише. Значи, аз говоря съвсем друго нещо. Говоря за това, че той най-отгоре поставя мирогледа. Мирогледа, който реално управлява всички хора от обществото. Мирогледа. Там са заложени да си гори се гадно, трябва да се раздаваш за другите, за да може обществото да оцеля. Значи тук в мирогледа се залагат онези неща, които подпомагат оцеляването на обществото. Подпомагат. И той го задават съвета на старейшините, те следят за тая религия и така нататък. В края на краищата, това, което той нарича извън системна и друга система, въобще не е друга системата, тя е една и съща. Просто са подменени целите. Тук в момента нас не управляват хора, чиято нравственост е такава, че да си поставят такива цели, че нас да няма. Умри по който начин искаш. Ако, но всичко се остава едно и също, разбираш ли? Значи този човек, който е там с власт, с пари, с много корпорации, той решава да си купи парламента, защото при нас чак от тук започват. Парламент с някакъв президент. Виж, тук няма, ти имаш държава, която депутата си измисля законите в туалетната ли? Не, на него му се спускат от тук, защото този, който управлява, си е поставил цел. Целта трябва да се реализира от определена структура. Държавната структура, държавния апарат, която... Значи, тук си парламент, тук се пишат закони съобразно и тези идеи, които то си има, разбираш ли? А пък изпълнителната власт е строго подчинена на законите, които то си е писал. А съдебно наказателната пък изпълнява всеки, който овца, която ни е върви в коловоза, се наказва. Всички власти не са онези власти, които са независимост на власти и така. Това е глупост. Всички власти са строго подредени иерархически. И най-горе стои оная така наречената концептуална власт, който има концепция за управление. А концепция за управление имаш едва когато си формирал цел. А целта я формираш на база нравственост. А тая нравственост ти се задава от културата. И след, че културата се създава от този, който управлява. Аз искам вас да ва няма, правя такава култура, че вие сами да се унищожите след две поколения. Разбираш ли? Тоест пирамидата си стои, никой не я пипа. В момента, в който ти тук смениш и те, с които управляват, те задават нова култура. Те задават така да... Хората, народите са като децата. Те разсъждават според моделите, които им се подават в рамките на две седмици. За две седмици ти забравяш да мислиш това, което си мислил днес. Разбираш ли? Връзката става с революция. Тук е нещо, те трябва да се изпитат. 300 години едни родове, които са царе и царици, разбираш ли? 300 години управляват и се опитват се да яхнат цялото човечество. За 300 години династии. Но да ти отговоря на въпроса, не съм обърнал въпроси. Ти в момента я обръщаш. Значи, с тебе трябва като Орел да разсъждаваме, поне имаме някаква връзка на 180 градуса. Аз така съжалявам. В момента наистина нещата изглеждат точно така. Обаче, реално, това нещо, което задава ценностите, трябва да е основата, защото основата живее, както ти казвам, в материален свят, да му пипнем, има гравитация, ала-бал. Тоест, основата е най-ценното. Тоест, ти не можеш да си построиш. Не можеш да построиш първо покрива, ами строиш първо основата, след това строиш етажи. Аз те разбирам, обаче... И тогава стигаш. Аз те разбирам. Да, правилно разбирам те, защо говоря. Това е... Значи, ние не можем да нарисуваме... За едно и също. За едно и също, обаче в рамките на 2D реалността не можем да го построим това, което е 3D. Защото в действителност на това нещо, наистина тук, духовното се прокарва през културата. Културата откъде идва? Тя не мога да я нарисувам нито в парламента, нито в партиите, която е идеологическата власт, нито пък тези, които стоят скрити за полиса. Ами ето аз ти казах, значи духовното всъщност... 3D-то не мога да нарисувам. Духовното се прокарва от тези хора, които се събират. Тук идва моя въпрос. Без хора няма да има духовно. Няма да има и култура. Значи просто няма да има хора на земята. Парламента? В партиите и така нататък. Да, идеята ми е, че хората трябва да оцелят. Дед казваш любов,
няма, значи ти влезеш ли в някаква конфронтация с такъв тип като революция и най-различно, просто те попиляват. До 6 месеца. Човек е спокоен и работи до своя общество. Искам да те питам конкретно. Значи за 6 месеца ще им паднат главите на тези. Да, реално. Ти можеш ли, да те хвана е така и да те сложи е тука, Кажи ми какво ти го направил? Имаш ли готова визия за това, как е тези хора да ми оставят? Ставам тебе! Знам, че имаш много опит. Да е тече. Аз няма да бъдвоя работа, своя мисля и своя задача. Ако смятате, да се свържите за моя... Аз съм пацифист, за това ще се жертвам за... Давай! Имам две неща към вас новата, да мислим. Дай да мислим. Дай да мислим. Нарисувай. Първо към Алекс. Защото не е толкова абстракт. Значи, Алекс, когато хората работят в селата, ще го нарисувам. Когато хората работят... Ти села е на 20 минути от центъра. Работят някъде, нали? И 10 минути. Произвеждат в някакви ферми и така нататък. Ма навеждат ли са да си скарват картофите? Тези, които не го правят това нещо, обикновено не са толкова ефективни, колкото тия, които произвеждат и обикновено ги наричаме консуматори. Нали? Чистата... Да, чистата продукция си чиста. Така, тези, които са консуматори, за да е по-ефективно и по-ефтино, ние ги струпваме на едно място и ги в клетки и ги правим градове. Така. Тоест по-неефективната част от населението, които се занимават с сметки, абстрактни творци и така нататък, които не произвеждат нищо, са в градовете. В гетата. Така. Какво ще направиш с тях? Защото тези хора ще трябва да изчезнат. Всички са свободни. Въдете газовете кара. Разбираш ли? Тоест, тези хора ще оцелеят ли и няма да оцелят? Разбира си. Ако не си производител, какво правиш? Ако не си производител, какво правиш? Всеки един има нещо. Те казваш, пожести. И теб има и съм виждал толкова много. Чакай. Ама не може да копаме! Да си бъде месите ми, не може да копаме! Може. Може? Не бе, представи си, ти имаш картофа, ще му дадеш на него картоф. Разбира се, че му да. Чуй, Алекс, още на един долар. Когато става 20. Когато дойдат машините и дойде един трактор, той е още по-ефективен от тия, където копат. Ако ще имам целият град да дойдем да копаме тук, тракторът е по-ефективен. Не. Значи, въпросите са тези сериозни. Машините изкарат... Не е свързано с екологични неща. Машините изкарат по-ефтина продукция от тая гледна точка, защото и по-голяма, за да могат да изкарат тая голяма популация. Да, но с тази храна нахранваш този град. Иначе ти не можеш да изкараш този град. И той ще изчезне. Тези хора ще умрат. Малкото в много... Да. Между другото, само ако мога да отметна... Може ли само? Абсолютно... Нещо да ви се... Гледах, между другото... Сега може да ви е интересно, обаче... Нараснала е популацията. Историята на отделен плод. Прямо да кажем круша. Какво е било в Англия. И се оказа, че в началото е било точно толкова готвено, както в момента са тези фермерските пазари. Даже преди пазарите е имало... Аз произвеждам тези круши, пред къщата си ги поставям, той знае, че аз съм там, ще си вземе от мен круши. След това, индустриализация лека по лека, правили сме тържища. На едно голямо място, там са слагали всички тези круши, т.е. всички продуцели са ги слагали там. С оголемяването на града. Града още по-голям става. И след това самите супермаркети... Супите супермаркети казват, окей, ти имаш круши, искаме от тебе да ги носиш. Обаче в един момент още хората ходят вече не при мен в гаража, не в тържището, а в супермаркета. И като се увеличи още повече консумацията, остават само супермаркетите и супермаркетите налагат тези цени. Те казват, дай ми 5 тона, дай ми 10 тона. И малките заминават. Зато е тая индустриализация, която се е получила. И ако не ползваш трактор, никой няма да ти купи труда. Това искам ти кажа. От 6 години основател съм на този кооператив, дето е в столицата, в София. Там започнаха в момента има тук
И се множат и така, защото храната е абсолютно различна. Аз няма какво да се лъжим, разбираш. Животните не ядат. Не, тук не говоря качество на храна. Става просто мащаб, дали ще може да изхрани град. Супермаркетите не се купуват вече, разбираш ли? Те купуват хората, обаче се разболяват. Не, вярно, това е истината. Свържим ли се с истината? С Исус Христос? Край. В смисъл, че те лъжат. Не, посока, го казвам. 70-те години точно това нещо. Да, обаче, нали се сещаш, че благодарение на индустриализацията ние станахме селени. Ама точно. Например, от 1900 до 1950-та ние нараснахме само, нали, се увеличи по-бавно, а сега за един път експоненциално отиваме нагоре, нагоре, нагоре. Благодарение на техника, на точно тия неща, изкуствените неща. Сега ако ни продава тази пластмаса ГМО, ми то тогава никой не трябва, само вкъщи седем, химията си работи, и то ще изхраним не 7 милиарда, а 50 милиарда. Изкуствени продукти, изкуствени хора, излични хора. А той говори за качествен човек да си, чрез качествена храна. Нека сме по-малко, достатъчно както нека сме по-малко, достатъчно, нека сме по-малко, достатъчно да сме достатъчно, това не е любов, нека сме по-малко. Аз си мисля, че вашата група ще се остане по-малко, защото той е прав. Защото тези пластмаси, които се ядат, те са бомба с закъснител. Не, чакай! Слушай малко! Какво правим пластмаси? Значи, работа беше, дали ще може той нещо да изхрани града? Не може, Сработка да зачеркнем един. Чуваш ли? Ама той без това сам ще се зачеркне, защото не е качествен човек. Значи, сам ще се зачеркне. Не, точно така е, той е прав, бе. Слушай малко. Тази индустриализацията, толкова химизация и така нататък в производство на храни е бомба със закъснител. Защото само...